Dance Mafia. Здравейте, аз съм Кирил Вълчев в скалата. Кирил Вълчев в скалата. А вие сте онези будни мъже и жени, които вярват в Господ, знаят своя пол, искат да имат семейство и деца и да живеят по естествения начин. An official policy of the United States that there are only two genders, male and female. Ще разкажа една историка. Представете си, имало една голяма и хубава мечка, която живеела в една огромна гора. Тази огромна гора, в нея е имало колкото искаш мед, колкото искаш полянки, слънчице, цветя, имала и злато, диаманти, имала и платина, имала и газ и нефт. И можело да си живее с нейните малки меченца, братовчеди, роднини, около 200 милиона животинки, съвсем спокойно, до веки веков на тази земя. Спяли си, живяли си, играли си. До нея, малко по-настрани, имала една друга малка горичка, 4-5 пъти по-малка горичка, обаче с около 500 милиона бръмбари, животинки, маймунки, мишлета, черви, змии, всякаква род гад изпаднала. Те на всичкото отгоре ли не може да се продуцират вече. Чудили се откъде да вкарат други боболечки и други животни, за да се увеличи тяхната гора, някой да им работи, защото те така се били хванали за пиене, наркотици, играли на електронни игри, не им стигала храната, ли нямала въздух, нямали вода, нямали нефт, нямали газ. И искали просто да отидат в гората на голямата мечка и да заграбят всичките й богатства. Мечката ли има нужда от безполови мъже, които дори не стават да работят и не могат да бъдат експлоатирани за нищо, или от дебели и грозни жени, които не знаят къде се намират и кой пол са и не могат и да раждат? Европа ли има нужда от красивите рускини и силните руснаци да им бачкат и да им заграбят всичките богатства, или Русия иска да заграби нещо на тия обитаци в Европа? Европа може да бъде само клиент, който да купува нещата, които идват от Русия. Тя е ненужна на никой. Мечката не знае, че джуджето мишка съществува. Тя спи своя сън. Помислете върху тази игричка.